Здравейте! Аз съм Стелиян от NTS. Система, с която бързо и лесно може да продавате вашите събития, както онлайн, така и на каса. В днешното видео ще преминем през интерфейса на системата, ще ви покажем колко бързо и лесно може да пуснете в продажба вашето събитие. И разбира се, най-важното, процесът по закупуване на билети, през който преминава всеки наш потребител. Нека да започваме! В началото ще разгледаме интерфейсът на NTS. Началната страница зарежда супер бързо, а както знаем, по-бързите сайтове са по-склонни да накарат потребителите да завършат покупката си. NTS е напълно адаптивен за мобилни устройства, което гарантира, че сайта изглежда и функционира еднакво добре, независимо от размера на екрана. Процесът по закупуване, през който минават потребителите, е напълно оптимизиран в няколко основни стъпки. Office панела разполага с голям набор от инструменти, които са подредени по логичен начин, така че да не ви объркват в процеса на работа. Създаването на събитие става в няколко лесни стъпки, които ще засечем точно колко време ни отнемат. Нека пуснем таймера сега. Първата стъпка е да добавим информация за събитието в репертуар. Тук добавяме основна информация за събитието, като заглавие и описание. NTS разполага и с вграден инструмент с изкуствен интелект, който ни предлага няколко интересни опции за описанието. Добавяме времетраене и възрастово ограничение. Разбира се, добавяме и плакат. Изчакваме да се качи и натискаме Запази. Малко по-надолу имаме опция да добавим и размер за социални мрежи. След като сме готови, натискаме Запази. Вече можем да създадем и предстоящо събитие. Първата стъпка избираме дата и час на провеждане. На следващата стъпка избираме дали събитието да е с избор от място или с избор от ценови групи. В моя случай аз ще създам събитие с ценови групи. Избираме локация, където ще се проведе събитието, или добавяме нова, като в това поле може да търсим за по-лесно и допълнително да направим детайлни настройки. След като сме готови, натискаме Запази и продължаваме към настройка на ценовите групи. Аз ще създам две ценови групи. Една стандартна и една за ранни билети с намаление. Добавяме капацитет и цена за всяка ценова група, след което продължаваме към последната стъпка – шаблон за билети. Тук избираме шаблон, който може да настроим предварително от страница билети. Аз избирам шаблон онлайн и продължавам напред. Събитието е вече създадено. Сега трябва да го пуснем в продажба от допълнителното меню, за да може потребителите да си купуват билет за него. След като е пуснато в продажба, събитието е вече достъпно на нашия публичен профил. Това, което остана да направим, е да вградим събитието в нашия личен сайт, за да може да имаме повече виртуални каси и да достигаме до повече потребители. За целта избираме бутона за споделяне. След това отиваме на таб Вграждане, избираме предпочитана тема, копираме embed кода и отиваме в нашия сайт, за да го добавим. Embed кода може да бъде добавен във всеки HTML едитор. В моя случай аз използвам WordPress с Elementor. Ще добавя HTML widget, в който ще копирам embed кода и ще запазя промените. Натискам Refresh и виждам, че с няколко клика превърнах сайта си в онлайн магазин. Всичко това ми отне 2 минути и 40 секунди. А сега, нека разберем колко време отнема процеса по закупуване, през който минава всеки един потребител. Нека пуснем таймера сега. Първата стъпка мога да избера места от зала или ценова категория, в зависимост от това как е създадено събитието. В моя случай мога да избера от ценова категория, като аз ще избера 2 билета от категория ранни билети. На следващата стъпка може да проверим избора на нашите билети и да попълним основна информация, която NTS изисква, а именно име, фамилия, електронна поща, на която да получим билетите си, телефонен номер за връзка и разбира се да изберем един от начините за плащане. Като аз ще избера Google Pay. Изчаквам няколко секунди да се валидира транзакцията. И резервацията ни е готова. Процесът по закупуване ни отне само 45 секунди.
Видяхме, че бързият и интуитивен интерфейс са от съществено значение, когато говорим за продажба на билети. Голяма част от нереализираните продажби се дължи на бавен и сложен процес на закупуване, липса на предпочитан метод за плащане, както и лош интерфейс, които в Entace са напълно оптимизирани. Благодаря, че изгледахте това видео и до нови срещи!